ние като българи, като идентичност, изтърваме края и зато и го правим да почетем паметта на един човек преди 100 години откаран. Ние пак ще говорим. Хайде! Така. Шичевния Игнат Костадинов, Игнат Овжеча, почина на 98. Той ми казва така: Иванчо, нашия баща много рано отиде. Той на 50 години 7 деца е имал. Чувате ли? 4 сина и 3 дъщери. Село Иремлик, Тулчанска област. Видях ги, разговарях, видях ги къща. И той както са лодели из къща, са разсложили, движили са попа, даскала и премарах. Премарах кмета. И премара викал: Дон Малкодин, вини окача там да е. Готов ли си? Той се чудил. Айде, сягай багажа, ще одим на Молдова. Заминават, отиват с каруци, каквото ги да. И в Молдова там, където ги закарали тези всички не емигранти, изпаднали от живота, на тях им било като землянките и ни борде, едно време, знаете, от селата се е правило картофи, зелето им и да заземяване. Там ги слагали в такива бордей по 10-12 човек. Постелята е било дали кама тук за главата, камън или какво, няма дрехи, а постеля било слама. Минават нито. Имало един, по данни питах, един дядо Симеон, той млад е бил, нямал 50 години и толкова се натъжил, не може да издържи дядо ми, като почва мизерията, въшки, гниди, разни работи и по мустаците му и му надупкали венците. И той издъхвал и казал тези думи: Симеоне, ти си отидеш, аз от тука няма да изляза. Когато си отидеш, иди при жената и кажи, че байко ти няма се върли. Да гледа децата, сватби да направи, снаки да взима и сетивци да има и много влуци. Не всичко е пари. Няма ли тука, няма ли сърце, не стават нещата.